На 8 октомври в София нов хипермаркет от веригата за бяла, черна, офис и IT техника Технополис посрещна първите си клиенти. Обектът е разположен в местността Задгарова артерия на улица 202 до надлез Надежда, също ТЕЦ София. Мястото е специално избрано, за да бъде максимално удобно и достъпно за северо-западните, бързо развиващи се и перспективни райони на столицата. Цялата зона за централна гара се предвижда да се превърне в нов бизнес и търговски център. Технополис Надежда е първият обект от търговски парк Средец. Другите обекти, които се изграждат на територия от 90 декара в търговския парк са хипермаркет Темпо, мебелен магазин Явор, строителен хипермаркет и множество други магазини и заведения. По новия градоустройствен план на София е предвидено изграждането на тунел под централна гара, който да свързва директно булевард Христо Ботев и улица 202. Това ще улесни удобното предвиждане до търговския център. Технополис Надежда разполага с 3500 квадратни метра търговска площ, разделена и аранжирана според установените традиции и стандарти на веригата. В 5 основни отдела се предлага цялото многообразие от над 25 000 уреди и аксесуари за дома, офиса и автомобила. Клиентите ще могат да разчитат на внимателно и професионално обслужване от страна на специално обучените продавач-консултанти на веригата. Размерът на вложената инвестиция в 22-я обект от веригата е 12 милиона лева. Новият хипермаркет ще осигури работа на още 120 човека. За допълнително удобство на клиентите е изграден голям безплатен паркинг, включващ 128 подземни и 117 наземни паркоместа. За тези, които предпочитат да пазаруват на изплащане, финансовите партньори на Технополис предлагат разнообразни варианти за покупка на стоки на кредит. Има възможност избраните продукти да бъдат платени с кредитни или дебитни карти, а купените уреди да бъдат доставени безплатно до вратата на дома на клиента.